Има места, където времето сякаш е спряло, а единственият звук е шепотът на вятъра сред вековните дървета. Добре дошли в Бенищ. Този месец се навършват цели 11 години, откакто Shining Rock Software ни подари това малко съкровище с необятни възможности. Днес ще го погледнем през нова призма, защото с помощта на модове ще разгърнем потенциала му отвъд простото оцеляване. Предстои ни да вдъхнем живот на това сурово място, ще се погрижим тези хора не просто да оцелеят през зимата, но и да превърнат това диво кътче в свой истински дом. Всяка голяма история започва от една малка стъпка и от това празно парче земя. Ако и вие обичате атмосферата в тази игра, подкрепете видеото с един палец нагоре, споделете в коментарите вашите спомени с Бенищ или оставете едно емоджи в името на алгоритъма. Това помага изключително много на канала да расте. Започваме! Ето с тези настройки ще започнем играта. Оставям я на хард, защото аз я играя с модове. Истината е, че ако се пуснете на хард без модове, шансовете са доста бързо нещата да приключат. Ако не сте така врели и кипели в тази игра, може да сте доста предизвикателна. Климата също малко съм си го влушила. Оставям го на Fair. Terrain Size мисля, че Medium за момента ни е окей. Аз даже понякога се пускам на Small, защото откривам, че нямам нужда от чак толкова голяма карта, но нека да е на Medium. Тук имаме изобилие от вариации на терени и аз мисля, че в оригинала не присъстват чак толкова много. При мен са доста, както и вариантите за самия геймплей са ми доста, защото в момента ползвам Megamod 9, който обединява в себе си множество различни модове и можете да намерите вътре страхотни неща. Всички модове ще ги оставя в описанието на видеото. Ако някой се интересува и иска да има достъп до тях, да може да ги намери. Природните бедствия са ни включени, всичко ни е включено и можем да започваме. Ето така изглежда играта. Картата, между другото, е интересна. Тук долу има опция да си отворя цялата карта, за да видя с какво разполагам. От 2 големи езера, 3, даже ако броим тези двете за отделни. Хубава голяма река. Ние сме на правилното място от към широкия ръкав на реката, което ще позволи трейдинг, защото в тези по-малките не минава трейдърска лодка. Но тук в тези минава. Това е игра на 11 години. Прекрасно изглежда все още е доста жива благодарение на обществото, което се е заформило около нея. Правят се много модове, много различни неща. Природата е прекрасна. Лека игра е сравнително. Единственият момент, в който може да натежи е чак след като развиете сравнително голям град и компютъра започне да се запъва с изчисленията. Това е нормално за City Builder, не е нещо ново, но като цяло играта е лека. В момента сме на, мисля, чакайте да видим. Всичко ни е хай, къде беше видеото? Да, всичко е на макс. И сега с какво започваме? Аз го пуснах на хард. Това означава, че нямаме много сторидж. Имаме малко. Добре. Трябва да си почистим място, където да си заформим селището. Аз мисля, че тук е окей това място да го почистя малко. Тук можем да имаме индустрия, защото
имаме достъп до планини е силно казано, но скали. Това означава, че можем да имаме мини в тази част. Да, мисля, че тук е добро пространство за индустрия, тук е добро пространство за град. Дайте да започнем да разчистваме. Първо ни трябва място, където да складираме всичко това, което ще разчистим от тук. Което означава ето такъв стокпайл. Аз имам доста най-различни. Този е базовия, който можете да намерите в основната игра. В момента просто няма нужда да правя нещо по-сложно от това. В началото, колкото по-бързо се устроите, толкова по-добре, защото зимата идва и когато зимата идва, нещата се влошават много, много бързо. Така, я да видим къде можем да си направим един стокпайл. Трябваше да си изключа Дискорд, защото го чувам как бипка и невероятно се чува и във видеото. Ако се чува, много се извинявам. Ето ни го стокпайла. Сега едно от нещата, които обичам да правя в началото е да си изкарам ето тези панели, които ми показват с какво разполагам налично в самото начало. Дървен материал нямаме, камък, метал, това какво е? Дърва за огрев, минерали, сечива, инструменти, ако щете. Тук имаме храна, 1200 бройки, най-вероятно картоф. Кой имаме? Патейто. Добре. Медикаменти нямаме, облекло и така нататък. Така че този панел ви е важен. Тук виждате колко човека имат нужда от дом в момента, здраве, щастие, температурата навън, каква е и така нататък. Затова този панел и още един има, който ми трябва. Не е този. Не е този. Ивент лога. Този ми е по-удачен. Може би от тази страна мога да си го закарам. Жалко, че на този панел няма по-малък вариант. Но така си мисля, че няма. И сега тук на мен ми трябва най-малкото възможно. Ето това ми е важно, защото реално най-честата промяна, която ще правя в тези професии. Работническата класа и строителите, между тях обикновено се случват прехвърляния често. Добре, до тук сме окей. В този панел аз не знам колко от вас са играли тази игра, не знам дали да изпадам в много обяснения, но тук имате лимити, които даже в момента може би е добре променя още от сега, защото лимита на дървения материал е малко. Не 500 ни трябва в началото. Тези лимити са окей. Лимита на горивото е малко, не е лошо и него да го променя. Даже хайде, лимита на дървения материал ще го качим на 1000. В момента, в който напълните тези лимити, каквото и да сте дали на хората да правят, да кажем, накарала съм ги да събират дървен материал, стигаме до 1000 бройки дървен материал и те ще спрат да събират дървен материал, докато бройката не падне под 1000. Затова са там тези лимити. Добре, трябва да разчистим тук положението. Разчистването се случва ето с този тул. Това ще ги накара да съберат абсолютно всичко, което е тук в тази зона, но можете да ги събирате и по-отделно. Можете да ги оставите да събират само дървен материал, само камък, метал и така нататък. Няма да бързам да разчиствам цялата зона. Ще си разчистя само мястото, където в момента ще искам да строя бързо. Може би ето тук по средата. И ги оставям да действат. Даже ще им дигна малко скоростта. Давайте. Давайте, защото няма време. Трябва да си построим един хамбар, защото това нещо е крайно недостатъчно. Нещо с по-голям капацитет. Добре. 10 000 е окей. И къде да те сложа така, че да не пречиш на всичко останало? Може би тук. Път
ще ни трябва. За момента Dirt Road. После ще ги апгрейдваме пътища. Добре. И сега чакаме. Даже ще го забързам още и ще почакаме да се справят с задачата. Поизчисти се малко положението тук и аз ще избързам да им направя един ето такъв бординг хаус, защото в началото истината е, че това е най-бързият начин да ги подслоните всичките преди нещата да си излязли извън контрол. И къде да го сложим този бординг хаус? Може би тук. После ще го махнем, така или иначе. И освен това, сега, къде идва кростата на модовете? По принцип, когато започвате игра в Banish, за тези, които не са играли, го казвам, ще искате много бързо да си направите ето такива нивички и да започнете да произвеждате храна, защото до зимата обикновенно не стига времето, за да заваксате добро количество и е най-критичният момент от играта. Първата зима е изключително трудна. Шансовете са да измрат от студ или да измрат от глад. Обаче, когато играете с модове, можете да се отпуснете малко, защото в Megamod 9, ето тук отгоре, имате 4 нови механики, за да се здобивате с храна. Една от които аз ползвам постоянно, защото така им правят дворчета, които те могат да обработват и чисто визуално на мен ми харесва повече. Така че и сега това ще направя. За някои хора това може да е чит. Аз искам да се наслаждавам на играта. На мен не ми е нужно да се придържам съвсем към нещата такива, каквито трябва да бъдат. Аз предпочитам да си играя така, както ми е приятно. Но препоръчвам, ако ще играете за първи път, да поиграете малко в ванила варианта, за да разберете за какво говоря, защото според мен е важно всеки да мине през ванилата и да види какво всъщност представлява Banish като Survival City Builder Game. Сега тук ще си направим едни нивички, я да видим къде. Може би отзад. Тези по-малки, те са окей. И ги оставяме да действат. Тъкмо щях да кажа тук метал трябва ли ни, защото виждам, че нямаме, но за мое щастие не ни трябва. Също така имате един ето такъв тул, който помага да им кажете какво ви е приоритет в момента. Аз искам да приоритизирате това и може би това отзад, което е. Давайте. Увеличавам си бройката на билдърите, защото сега ще започна да строят. Добре, това е готово. Назначаваме си тук един работник. Тъкмо ще кажа, зимата дойде. Не, есен е, обаче ни вали сняг. Супер сме. Ще успея ли да ги уморя преди да са започнали да работят? Може и да успея. Така. Дърва за огрев. Едно нещо искам да погледна. Къде сте? Ето това нещо тук е много важно. Това го има само в модовете. Това в оригиналната игра го няма. За да се възползвам от него, трябва да си построя ето този Bundling Shed. Този Bundling Shed да започне да произвежда материал за огрев от слама и от съчките, които събират тук вътре в тази гориста част, докато я разчистват.
ще го сложим ето тук. Даже ще го приоритизирам. Действайте тук. Хайде, защото ще умрат от студ. Давайте по-бързичко. Така. И сега също така, въпреки всичко, ще им сложа един някакъв такъв малък чопър, за да им дам възможност все пак да наваксат с липсата на гориво. Тук ще го сложим временно. И сега вече мога да те намаля като скорост, защото рискувам много неща. Също така мога да махна една част от билдерите. Супер. Действайте. Окей. Междувременно аз ще разчистя и тази част тук, което ще ми даде достъп до повече храна, защото тук има доста дива храна. Гъби, лук, разни такива неща, които те могат да събират тук в гората. Прескочихме зимата. Добре. Там прескочихме зимата, всичко е наред. Да ги изчакаме малко да съберат каквото им зададох да съберат. И аз мисля, че с храната тук ще се оправим. Мисля, че тук критичният момент ще отмине сравнително бързо. Обаче с камъка и с метала, за тях трябва да направим нещо по въпроса. Също така трябва да потърся как се произвеждаше това сено. Имаше вариант? Само секунда да видя. Аз не съм го настроила на правилното нещо. И се чудя какво става. Добре. Това е било на царевица. А всъщност можете да правите гориво от доста неща тук. На нас ни трябва от слама. Намери го къде е. Ето тук. Я да видим. С сламата как ще ни се случат нещата. Ето го това нещо. Я да видим. Ще започнем ли да произвеждаме слама? Или каквото там се води. Аз трябва да го проверя този хач. Какво означава? Добре. Спирам го за малко, защото трябва да си харесаме къщи. Сега голям избор има, защото пакетите са много. А истината е, че ни трябва нещо, което да е евтино за застрояване. Тук мога да ги направя на няколко етажа ли? Само дърво. Аз съм фен в такъв случай. Първо пътеки, защото не виждам кое къде е. Камерата е такава каквато е. Нищо не можете да направите с нея. За съжаление, аз съм свикнала да имам по-голям контрол, да мога да го гледам съвсем отгоре, обаче защото City Skylines, нали? Обаче тук не е възможно това нещо. Тук няма да ми даде, защото още не са приключили с тази зона. Ето това ще направим. И тук. Аз сега забравих кои бяха къщите. Тези. Има много красиви. Може да не се спирате на такива, но има... Аз даже може би ще направя комбинация от тези и тези, не тези, тези, защото тези имат хубав ъгъл. Чакайте да пробваме да видим как ще изглежда. В този цвят. Тук обаче ще трябва да ги изчакам да построят
долната част, за да мога да го центрирам както трябва, защото иначе е трудна работа. Спирам го, защото стигнах лимита, няма смисъл да продължи да работи. Този ще го оставя, защото ще започне да се топи сега това, в момента в който започнем да застрояваме, защото те ще си вземат от тези запаси, за да си запасят къщите с тях. Така че нека да си седи. Храната малко ме притеснява, може би трябва да направя още от тези пачове. Не знам дали ще изглежда добре. Аз обикновено си правя всевъзможни експерименти с къщите, защото има страшно много и всичките са ми много интересни да ги видя. И да, правя си някакви мешави истории. Я да видим следващия етаж, кой трябва да е. Ако искаме да има още един етаж, трябва да е този. Да, аз мисля, че може да понесе още един етаж. И руф 3. Нали така? Добре, с храната сме окей. Храната ще я закърпим. Ковач. Много бързо ковач. Ето тук един, и от тези къщи има едни, които могат да бъдат сложени отгоре. Само че в другата посока. Ето така. Давайте. И ни трябват кравички. Milk, leather, occasionally beef. Това ще ви събера ли? Добре. Имате... Тя, макар че изглежда доста по-медивал играта, заради модовете имате и по-модерни жилища. Ето тук. Ето този тип, който аз много харесвам. Ето тези страхотни къщи. Страхотни. Имат доста различни варианти. Просто ако искате да се занимавате, има с какво. Има и по-малко. Истината е, че за този тип къщи, малко по-завъртяните, така можем да ги наречем, искат различен тип материали, които ние в момента не произвеждаме, затова няма как да сложим. Но да, също така имаше едни, които приличаха на блокчета. Обаче къде бяха? Ох, и тези много ми харесват. Тези можем да ги построим, между другото, защото изискват само камък и дървесина, което не е толкова страшно. Имаше едни, които бяха като блокчета. Не би да са тези. Да. Да, така че можете да имате и по-модерно изглеждаща градска част. Чакайте, че ни е готов ковач. Айрън нямаме, обаче ако можеш да правиш от... Хайде първо от дървесина, само докато се здобием с място, откъдето да си набавяме камък. Мина. Така, работете и вие. Тук вече нямаме семейство, така ли? Чудесно. Можем да го унищожим това. Разваляйте. Следващото, което можем да махнем, е ето този карт. Тази количка от тук. Всичко ще бъде прехвърлено към големия склад. И вече си имаш достатъчно сено, с което да работиш.
Може би мога да умахна това. Добре. И ни трябват още къщи, защото това е крайно малко като количество. Не, ще трябва да го разваля, ако искам да го направим пък тук. Какво ми пречи да го разваля? Я разваляйте тук. Още една такава, за да има завършен вид. И тук отзад можем да си построим още една от тези, за да има симетрия. Не, руф 3 ни трябва. А можем да я направим по-висока. Искам ли да я направя по-висока? Всъщност защо не? Дайте да направим на 4 етажа тази. Добре. Имаме ли нужда в момента да строим още? Не, тези почти не са заети. Окей, няма да бързам. Трябва ни маркет. Това е оригиналният маркет към играта. Не, аз искам ето тази сграда. Аз този много го харесвам. Те да го сложа, обаче може би тук от тази страна. Добре. Така, и след като имаме маркет, ще ни трябва шивач. Чакайте, че докато да се ориентирам къде ми бяха всичките работи. Минало е известно време, откакто съм играла последно, особено покрай City Skylines, просто не ми оставя време да правя каквото и да било. Различно от City Skylines. Така, аз си мисля, че мога да хвана ето този шивач. Може би не е лошо първо да си направя сградата, която ще е над него, за да мога да ориентирам правилно. Не тази. Да. Защото искам да ползвам едното от празните пространства отдолу за пътека. И може би така. Така. И след това... Къде беше? Много менюта има тук. Ето така. А сега мисля, че тук даже има място за още една такава къща. Макар, че не знам дали имам нужда от нея. Настанили са се и тук хора. Няма да бързам. По принцип един завършващ ъгъл тук би бил чудесна идея, но няма да бързам. Така. И да, от кожа. Хайде. Подсигурихме и дрехите. А ние ще си ударим лимита на храната ли? Така ли стана? И аз се притеснявах, че ще ви изморя от глад. Това в нормален геймплей е много трудно да се случи. Хайде така ще го кажем. Просто тук това са модове на стероиди. Аз ги харесвам, защото много ми напомнят дворчета и сега даже ще си ги превърнем в дворчета, но истината е, че произвеждат повече храна, отколкото изглежда, че може да произвеждат. От едно такова пространство, колко яйца да съберете и колко ябълки да оберете от 3 ябълкови дръвчета. Това не ми пречи да ги ползвам, защото много ми харесват как изглеждат. Я да видим къде бяха оградите. То има толкова много, че сега не знам, сега ще ми е много трудно да си избера. Имаше едни други, за които аз си мисля. Ето тези.
Добре, мисля, че ги оградих всичките. Врати ни трябват. Врати, тези дали са подходящ цвят? Или да ги направим бели? Аз мисля, че бели са окей. Добре. Аз мисля, че се получи много симпатично. Дайте да сложим каменоделна, само че може би ето тук някъде. От сега ще трябва да строим църква, ние нямаме камък за църква. Ето тази, защото можете да я регенерирате. А в оригинал каменната мина оставя дупка след себе си. Мисля, че тази беше. Тази ли беше оригиналната? Съм много сигурна. По-скоро тази. Ето това нещо, те го копаят стъпаловидно надолу и в момента, в който се изчерпа, става дупка, която и остава дупка. И да, в реалния живот вероятно е доста близо до истината, но аз ще си позволя да не се придържам към това и ще направя така. Обаче, така като гледам, мога да си позволя да направя още един ето такъв. Къде беше това? Ето тук. Да. Защото пък произвеждаме доста слама, което означава, че в нито един момент вече няма да има нужда да се притесняваме за дървата за огрев. Защото ако има нещо в тази игра, което е системно и е закон, е израза Logs are low. Няма дървесина, обикновено е така. И какво сега? Няма нужда да правя бакалия още. Но можем да направим пивоварна. Да, защото имаме доста ябълки. И може би можем да си направим още едно такова място с кравички. Не! Тук не мога. Тук ще е грозно. Тук обаче, ако го обърна настрани, мога. Пивоварната... Стига да се сетя къде е. Ето тук трябва да са. Това е за кафе. Кофи хаус, да. Уиски. Уиски не ни трябва. Сайдър прес. Не. Ейл хаус. Тази е страхотна. О. Но това означава, че тук отзад нищо не мога да направя. Трябва да седи така. Но пък мога цялото да го направя с масички. Масички, пейки. Добре, хайде да направим една такава. Вие разчистихте ли тук всичко? Да, можем да сложим църква. Я да си харесаме църква. Има някои много впечатляващи. Мен това ме устройва. Прилича малко на нашите църкви. Виж ли колко човека обслужваш ти? Не. Ние нямаме желязо за тази църква. Което ми напомня, че може би трябва първо да се здобия с желязо и тогава да правя църква. Манастир. В манастира можете да правите книги, между другото. И тази ме устройва. Тази е добре, обаче за всички ни трябва желязо. Добре, ето какво. Ето какво, ето. Имаме ли работници? Имаме. 3 и оставаме с 3.
Коя беше мината, която можех да вадя от нея директно желязо, а нямаше нужда да я претопявам след това желязото? Не. Аз мисля, че тази. Не съм сигурна обаче, но мисля, че има шансове да е тя. Даже ще си направя две тук, защото мога. Аз не знам дали имам работници за толкова, но вероятно не. Теб за момента ще те спра. На вас ще ви кажа да дойдете да почистите и тази част. Да, добре, тук сме. Окей, сега чакаме да съберем малко материал, за да можем да построим това, което сме започнали. Аз ще го оставя да поработим. Така е, в Бениш не е като в City Skylines. Тук чакането е малко повече, отколкото там. По-бавно се случват нещата. Нормално е за тази игра. Добре, докато го чакам... Имаме ли прогрес? О, имаме, добре. Докато го чакам, ще си построя още къщички, защото смятам, че вече е нужно. Да, мисля, че имат нужда. Добре. Имаме хора за тях. Добре. Окей. Бил е правилният момент. Имаме пивоварна вече. Да, правете от ябълки, защото ябълки, доколкото видях, имаме доста. Имаме. Мисля, че имахме и праскови. Имаме. Не толкова много, но имаме. Добре. И вас вече мога да ви пусна. Чакайте да намаля малко скоростта, защото аз го увеличих, за да мога да наваксам малко с материалите. По-добре сме. Което означава автоматично, че не е лошо да си сложа вече църквата, защото нещата ще станат лоши, ако не го направя. Или беше? Не беше ти. Ти ли беше? Не, коя си бях харесала, която ми напомня на нашите? Може би тази. Ой, 30 кам. 130. Кое да го пишем за център тук? Така ще я сложим. Добре, колкото до това пространство тук, масички и столчета, и трябва да направим някаква повърхност отдолу, която или да е камък, или да е дърво. Каменният вариант ми е по-симпатичен, обаче аз мисля, че в момента нямаме достатъчно камък за тази работа. Я да те видя ти как ще изглеждаш. О, ти си като декинг. Добре. Жалко, че не мога да сложа и тук отдолу. Да. Но мисля, че мога да намеря декоративни храсти, които да скрият тези разлики тук. Може би. О, вие имате някакъв проблем.
Добре, да, имайте предвид, че мода все още не е завършен. Ще се появяват разни такива. Още се работи по него. Мегамод 9 все още се работи по него. И аз мисля, че това е най-близо до това, което търся. Друг е въпросът дали е добра идея да го слагам. Може би не е лошо да сейфне първо. Така. И аз сега да те видя теб. Вие сте много големи. Иначе пък мога да те сложа май навсякъде, а? О, да? Добре, това е супер. Добре, няма да го закачам повече. Сега аз рискувам тук да оплескам много нещата. По принцип с играта няма такива проблеми, каквито има с City Skylines, но все пак с модовете е хубаво да се внимава като цяло. Така че да, но мисля, че е по-добре. Тук има едни первази, които, ако не се лъжа, бяха в пътищата. Само да ги намеря къде са точно. Ето ги. В принцип, може би мога да ги подредя тук и тук по средата до стая пътека, но пък мисля, че ще станат много. Едва ли има голям смисъл да го правя това? О, църквата ни е готова. Да, красива е. Не разбирам защо е с такава почва отдолу, но е красива. Аз не мисля, че мога да сложа каквото и да било тук. Не. F-Town. Сега, естествено е тази пътека да продължи до тук. Някак си. И следващото нещо, което ни трябва е училище. Къде да го сложим обаче това училище? Хайде така. Малко ще е кофти, защото гробището ще е до училището. Тук отзад трябва да има гробище. Но не е толкова фатално. В тези времена не е имало такъв лукс да си избирате къде какво. Хайде и училище. Имаме мост. Много ме кефят тези покритите. Много са яки. Така, и сега трябва да почистим цялото това пространство, за да може след това да бъде залесено. Докато го чакаме, не е лошо да си построим малко къщи, между другото. Ето тук да си довършим тази част, защото ни трябват още работници, не за друго. Колкото повече, толкова повече. Без къщи това няма да се случи. Напълни ни се хамбара. И колко беше голямо? Даваш за тук, не.
тук ще стане. Добре, къщи имаме готови, който иска да се нанаси тук. Тук по тези ъгълчета имаше едни осветителни тела, които като латерни. Супер. Действате ли тук? Хайде, защото трябва да... добре. Започнали са. Хайде, защото дървесината е кът. Може да се наложи да направя още едно такова. Даже още сега ще направя, ако се наложи, после ще го махна, но за момента, тъй като имаме твърде много материал, така като гледам ни трябват дърва за огрев, по-добре да го има. И тук. Добре, това е свършило. Дай тогава другото. Пелц. Давай на пелц. Добре, започнаха да се настаняват тук-там. И тук имам разни пространства, които мога да оползотворя. Чакайте да видим. 2 по 7. Колко е голямо? Добре, 2 по 7 става. 6 по 3 ще е по-добре, може би. И какво произвеждаш? Apple, Strawberry, Wild Oats, Wild Honey. И сложим едно такова. То сега не знам, аз мисля, че те са си на сезони, спринг. Не знам дали ще допринася тук с нещо, нямам идея. Но в някои от тези имаше ябълки. И Apple. Ето. Двечки. А тук какво можем да съберем в тази черешите? Нещо по-подходящо, например това. Какво си ти? Peach Pecan. Plum Hazelnut. И това става. По-скоро това. Добре, тук го разчистваме. Дайте сега да сложим някой, който да добива дървесина, защото е гати. Това е почти на свършване. В средата е. Някъде ни трябва да направим Beekeeper, защото ще трябва да започнем да правим свещи. Beekeeper е хубаво да е някъде тук, но не знам дали ще мога да го сложа тук. Я да пробваме. Добре, този се събира. Този със сигурност не. А тук има такива малки. Аз не знам дали не искам такива малки също. Защото мога да го мушна ето тук. И в такъв случай ще мога да направя от тези, не от тези, от тези. Ето тук някъде. Да. Това плюса му е, че ви позволява да си изберете какво точно да произвеждате, докато на тези тук мисля, че не може. Да. Произвежда каквото произвежда. Ние пак ли си стигнахме лимита? Хайде. Аз искам Билакс. Време ни е за бучер. Ето този е супер. Макар, че е много вероятно да трябва да сложа... Дали беше този? Ти ще се събереш ли тук, ако го преместя това? Вероятно ще трябва да го преместя това.
Ще го сложим на друго място. Само трябва да помисля къде, но... Може би ето тук мога да го мушна. Добре, хайде ето така. По най-странния начин ориентирано. Но понеже тук е по-добре да е сапина. А те правят различни неща с месото, затова слагам два. Защото всеки си прави нещо различно. От единия ще излизат наденици, мас и пържоли, от другия мисля, че някакви други късове месо. Не знам. Но понеже произвеждаме вече достатъчно месо, за да го разфасоваме на различни части, мога да си позволя да го направя така. О, ето какво не сме направили. Къде да те сложа теб? Може би тук. О, ти даже ще се събереш идеално. Ето тук ще те сложа. А свещарната къде да я сложим? Къде? И си мисля, че тук около пазара може би трябва да сложа малък площад. Не знам. Я ето тук. Чакайте да видим къде беше. Ето я. Не знам дали има друга освен тази. Тази е по-симпатична. Ето тази ще сложим. Beeswax. Ear candles. Напредничево. Да, ето това ще получавате. Нещо като гулаш, наденици и мазина. Чакайте да спретнем тук на градинка. О, някой е бездомен. Хора, аз се заплеснах. Сега ще направим беля. Защо се заплеснах така по градинки? Най-редовно ми се случва. Да се заблея в градинките и нещо да иде по дяволите. Добре, доволни? Ще има. Ще има, сори. Какво сега? Локсър Уол. Знаем, че Локсър Уол. Кога не са били? Може ми щяхме да си правим такива тениски. Аз даже още съм навита, най-вероятно просто трябва да ги поръчам, но Локсър Уол.
Много яко. Ами ние всъщност можем да започнем да павираме всички улици. Аз не съм обаче много сигурна дали върху това можех директно. Да ми позволиш ли? Плюса на павираните улици е, че пътуват по-бързо по тях. Докъде сме тук? Почти сме се изчерпали. Добре, добрата новина е, че всъщност мисля, че вече имаме достатъчно свещи. Ами трябват свещи, защото когато това се изчерпа, едно от изискванията, за да го възобновите, е 70, мисля, че бяха свещи. Колкото и странно да звучи. Свършила ли е? Да. Добре. Айде, ако обичате да я реставрирате. Ето такава дупка остава след другата. Тази сега ще я закърпят. Да. Добре. И ще я реставрират. Окей. Надявам се да ви е достатъчно, защото ако не е, няма какво да направя. Повече от това. Мога да се опитам да завъртя едно ето тук, но едва ли е добра идея. Сериозно гробище ще направят тия хора? Добре, приключихте ли го това гробище? О, да. Чудесно. И сега е хубаво да имат пътека около цялото гробище. Да не говорим, че тук мисля, че някъде има още една врата. Да. И тук има, и тук има. Да, може би е добре да има пътека около цялото, но за да го заравним, ползваме ето този тул. Така. Там, където няма какво да пречи, той си го маха автоматично. Нивото обаче ето тук трябва да минат работници. Окей. А за хората, които се чуят защо днес сме на бениш, не на City Skylines 2, да кажа, че сейфа на NioBay все пак и загина. Отиде си, а сейфа на NioBay и пострада заради лоши колизии в регионалните пакети и аз мислех, че е сравнително безобидно, обаче се оказа, че хич не е безобидно. За съжаление, особено ако ползвате регионални пакети в комбинация с Extra Asset Importer от. Положението се оказа критично. Лошото е, че ако се опитате да махнете Extra Asset Importer мод от сейф, който е разработен с този мод, ще отворите голяма дупка в кода на сейфа и положението става по-лошо. Повярвайте ми, опитах го. Опитах какво ли не. Буквално една цяла седмица сигурно съм се го облъскала с това и по тази причина миналата седмица нямаше видео. Така че да, тази седмица сме на бениш, защото понеже ни очакват в момента пачове, нови пачове, City Skylines, които ще бъдат пуснати от новите девелопери и няма смисъл сега да започна нова карта. Ние в Frostpeak ще си го продължим да си го играем, докато е жив, докато е възможно. Аз го изчистих от проблемите, които имаше в NioBay. Махнах Extra Asset Importer Mod още докато е възможно да го махна, защото градът все още е много малък.
махнах и всички регионални пакети с изключение на един. Мисля, че оставих този нидерландския, защото от него имах най-много сгради. Останалите ги махнах, почистих го и в момента е достатъчно санитарно чист, за да може да живее този град по-дълго време. Дано да нямам такива проблеми с него. Но мислех си, даже бях започнала да подготвям карта. И изведнъж се сетих, че ние в средата на февруари чакаме първия патч, който трябва да е графичен, но все пак е патч. И след това чакаме патч, който е механика. И честно казано, нямам представа какво ще се случи с модовете, нямам представа и какво ще се случи с самата игра, с тези патчове и някакси не ми се искаше да започна нов град, който трябва да го спра пак до 10-20 хиляди души. По-добре е да изчакам да видя какво ще се случи. Междувременно можем да разгледаме някои такива игри, които си заслужават да бъдат погледнати. Защото Бениш, благодарение на тази игра, сити билдърите са това, което познаваме днес. И все още е много добра игра и все още има много възможности и абсолютно си заслужава да й се даде шанс. Затова реших, че не е лоша идея. Сравнително ефтина игра е, можете често да я купите на разпродажба. Модове има страшно много, всички работят чудесно, трябва да внимавате обаче с поставянето им. Макар че и това е относително. Подредбата, искам да кажа, не поставянето им. Подредбата, начинът по който ги подреждате, има значение за работата на самите модове вътре в играта. Но Мегамод, да кажем, Мегамод 9, аз мисля, че Мегамод 7 беше така, винаги свети в червено, независимо как го подреждате, но работи чудесно. Както виждате, няма някакви проблеми, освен там с дръвчетата, които влияят по някакъв начин на цялостната графика. Това не са някакви страшни неща. Така че да, това е единственото. Къде да направим винарна? Ей тук. Нарочно ги оставих декоративни тези другите, защото от едно произвеждат страшно голямо количество. Просто няма нужда всичките да са активни. Могат да бъдат съвсем спокойно декоративни. И сега, понеже ще започнат да произвеждат грозде... Коя винарна? О, тази е много яка. Даже не знам дали не трябва да е тук отзад. Да, тук отзад. Да, сега малко ще го забързаме. Макар че не е лошо преди това да си направя общината, защото вече ми е трудно да разбирам какво имам налично и какво не е. Затова дойдем ето тук. Ето тук и ще си харесам една. Тази е много яка, но още не мога да я построя. Тази става, тази си отива, мисля, с църквата. Белия дом има, ако искате белия дом. И тази става. Тази се вързва с останалите сгради. Може би тя. Добре. И така ще направим. Какво ни е инвенторито?
Имаме близо 4000 цветя. Добре, един от начините да се справим с цветята е да направим парфюмерия. Колкото до орехите, мисля, че можем да ги печем. Roasting nuts. Walnuts. Добре. Къде ще печем орехи? Ми изглежда като подходящо място. Да, тук ще печем орехи. Трябва да започнем да добиваме вода. Ами това си е впечатляващо. Добре, хайде. Ще добиваме вода и следващото, което трябва да направим е да си сложим парфюмерията, която мисля, че беше тук някъде. Ето я. Теб мога спокойно да те сложа тук. Давайте. Вероятно не е лошо вече да отворя трейдера, който тук си мислех дали е добра идея. Аз мисля, че няма проблем лодката да дойде до тук. Защото тук вече е много далече от склада, докато тук е по-логично място. Има и по-специализирани. Аз искам General. Ти си як. Струваш майка си и баща си като камък. Този е по-приемлив. Добре, хайде ще очакаме. Ще го чакаме този. Някой да дойде тук да пече. О, той има различни неща. Пикан, walnut, firewood. Аз не знам имам ли пикан. В принцип произвеждам, ама доста малки количества. Не, ще си печем само орехи. Давайте. Човек, какво направи ти? Като се закрещят някой път, той ще си умре тук този. Не се шегувам. Най-вероятно няма да успее да излезе. Правила съм някакви гимнастики, за да ги изкарвам от такива места. Не винаги са успешни. Добре, тук чакаме само камъка. Те сега ще го изровят. Камъка сега ще го изкопаят, не е страшно. Умря ли си? Starvation. Да. Погледнете колко грозде произвеждаме. Такива количества, че само с едно. Аз ако всичките ги пусна и можем да изхранваме целия град само с грозде. Това има предвид, че някои са много overpowered, щях да кажа. Не е правилната дума, но можете да ме разберете. Твърде голямо производство за твърде малко като площ. Не мисля, че е реалистично. И аз по принцип избягвам да пускам повече от едно. Правила съм си експерименти. Стават твърде много. О! Супер! Тя със сигурност можем да прехвърлим тук поне около 2000 бройки. Ние орехите сега ще си ги обработим, обаче грозде можем да прехвърлим около 600. Мазнина можем да прехвърлим 500 броя. Мога спокойно да започна да продавам свещи. Защото 330 бройки не знам за какво са ми. 200 броя мога да ги прехвърля. Вероятно и от орехите мога да им прехвърля малко. И сега трябва да чакаме да видим дали ще дойде търговец до тук. Мисля, че не би трябвало да има проблем да се придвижи до тук и да тръгне насам. Дано да не греша. Къщи вероятно вече. Вероятно да. Тук вече можем да си построим от тези по-така. О, дойде търговец. Какво продавате? Нищо от това не ми трябва. Не. Чудесно. Долни слово.
като никога не са локс. Днес сме на камък. И мисля, че е време да приключваме. Правя ги тези огради и стига толкова за днес. Аз така мога да си откарам безкрайно много. Тя е необятна тази игра. Много ми харесват тези къщи. Много. О! Урчасаки. Хайде, хайде! Как му ги построихте? Как успяхте да го запарите това нещо? Което ме подсеща, че не е лошо да им направя някъде един кладенец в онази част, защото тук са близо до вода, но там не знам. И какво направихте? Думи нямам. А те тук са близо до вода. Абе, не е лошо да има един кладенец. Дали тук отзад, дали тук някъде в ъгъла. Е, така ще ви сложи тук един и един... Може би ето тук. Да викам, някъде помня, че имаше такива каменни декоративни части, с които скривах по сградите. Така. Защото има някои сгради като тази, които имат около себе си много голямо пространство, зеленина, което не може да бъде покрито с каменна пътека и остава дупка. Също се отнася и за църквата. Не е най-красивото нещо на света, но е по-добре отколкото беше. Специално на парфюмерията е много видно. Със сигурност следващия път ще трябва да направим една болница с вас и трябва да си разраснем индустриалната зона, което ще означава да започнем да добиваме и други богатства, като пясък, сол, скъпоценни камъни, злато, сребро. Трябва да започнем да ги обработваме, да ковем монети, разни такива неща. Може би даже, аз не знам колко имаме Domesticated Animals, къде са един брой. Жалко. Трябва да си направя един, който да ми обикаля да ми търси такива животни. Wild Shepherd. Докато го намеря, голям зор. Този Wild Shepherd ще ми събира Domesticated Animals. Ето тук. Които в някакъв момент ще можем да използваме по ето тези сгради. Включително мисля, че и в
млекопреработвателната индустрия имаше нужда от такива, за да работи. Съм много сигурна, но да, така че е полезен ресурс, да не говорим, че е изключително скъп, а можете да го продавате. На доста добра цена. Мисля, че е по-скъп, отколкото златото, така че чудесна разменна единица е. Стига да имате достъп до тях, защото не на всяка карта има достатъчно, а това е ресурс, който се изчерпва. А тук ни гличва ни долната повърхност. Няма нищо, ще го гледаме отблизо. Само ще го изчакам да го построят това. Тук, те са готови даже. Да го назначат този господин. Тук трябва да си увелича бройката. И ще се надяваме да намери още такива животни. Вие какво возите? Пушки? Не, нищо от това не ми трябва. Мисля, че има Further Frontier, ако не се лъжа, беше мода. Мисля, че го има тук. Доста неща добавя, включително можете да си строите крепости и така нататък. Интересни работи има. Произвеждате оръжие. Яко е много. Между другото, има и азиатски стил. Има и такава карта, пътя на коприната. Произвеждате коприна съответно. Сградите, които можете да строите, са абсолютно азиатски. Само че сега, ако се сетя кои бяха, е супер. Само за да ви ги покажа. Ето ги. Има страшни неща, страшни. Има и модерни къщи, естествено, но ето. Много красиви работи има. Така че ако искате да строите нещо специфично и тематично, мисля, че изобилието от сгради, което можете да намерите в тази игра, е огромно. Има и доста модерни. Ти от кое си? Кейптаун. Има пустинни карти, нали? Ако искате да направите действително нещо тематично, можете. Аз ви ги показвам, защото изведнъж осъзнах, че понеже на мен играта ми е до болка позната, въпреки че някои от нещата не съм ги използвала, съм ги виждала, разглеждала съм я. Обаче, ако има хора, които не са того азиатския тип, ако има хора, които не познават играта и не се е виждали, поне да знаете какво има в нея. Между другото, има съд. Губернатор. Батхаус. Театър, мисля, че имаше, да. Токио Батхаус. Много красиво. Ето ви, има готови замъци тук. Ако искате замък, можете да имате замък. Или ето тази красива сграда. Тук колко труд е отишло. Изглеждат невероятно. Просто са върха. Отделно мелници, можете да произвеждате брашно от различни култури, можете да печете хляб, има кухня обществена. Между другото, има цял един мод, който е свързан с Властелина на пръстените и изобщо хобитите там, начина по който са им оформени къщичките. Мисля, че го има и тук. Само че сега, ако се сетя къде беше, не е това. Хобит, ето го. Чакайте. Ето ги. Мисля, че идеята им е да застанат така на някакъв хълм, една част от сградата да е вътре. Имаше и зеленки, може би е свързано с сезона, но всичките сгради са в такава стилистика и са изключително красиви. Може би е свързано... Ето ги. Да, със F можете да сменяте визуалния стил на къщата. Това всичкото е част от мегамода. Тези не съм ги сваляла отделно, всички са част от мегамод. Аз ето тези много харесвам. Тези са ми много любими, да. Тези един цял билд си бях направила с тях
Много добре изглежда, даже някъде имам снимка, ще я прикача в Discord, ако някой иска да я види. Необятно е. Просто е необятно. И всичките са много красиви. И това е игра, която не създава главоболия. Аз поне нямам спомен с нея да съм имала някакви проблеми. Говоря за крашове и така нататък. Просто не помня такова нещо. Единственото, с което трябва да се съобразявате е как подреждате модовете, но ако изтеглите мега мода, няма да има нужда да се съобразявате и с това, защото той си е подреден. Както си следва. Той е надписан 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. Ето това са ми едни от любимите. Също така. Можете да правите палачинки, поднасят кафе, закуска, стандартната закуска с яйца и бекон. И също така са изключително красиви сгради. И така, разгледахме играта. Другия път ще продължим. Ще построим още квартали, ще си построим още индустрия. Но да, пак казвам, хората, които не са играли, препоръчвам да изиграете част от нея без модове. Просто за да разберете що заиграе и чак след това да се прехвърлите към модовете, защото си заслужава да й дадете шанс чисто. Трудна е, но си заслужава. А пък ако толкова вече ви затрудни, модовете са чудесен начин за да улесните играта, защото както виждате, аз тук без да се напъвам ги държа нахранени и на топло. По принцип това не е казус с тази игра. Тук нещата са обикновено на ръба постоянно. Добре, надявам се Бениш да ви е харесал. Пак ще го видим. Ще си ги радувам. Малко City Skylines, малко него, може би даже острив за острив си мислех. Аз съм голям фан с визуално на играта. От много време не съм я пускала да видя какво е станало. Знам, че претърпя голям апдейт и тя е един амбициозен проект, който се изгражда от един човек и също си заслужава да й бъде даден шанс. Да, така че може да видим и нея. Това има предвид. Изтискаме палци City Skylines да не се счупи, за да продължим да си строим и там града. Но да. Денят в нашето малко селище си отива, но работата ни тук тепърва започва. Надявам се, че това време, прекарано заедно в света на Бениш, ви е донесло малко спокойствие в забързаното ежедневие. Ако това кътче от света ви е харесало и искате да проследите как ще се развие нашата история сред снеговете, можете да се присъедините към общността ни в Discord и да се абонирате за канала. Благодаря ви, че отделихте от времето си, за да бъдете с мен и днес. Желая ви много усмивки и се надявам да се видим отново в Error Space.